Здравейте! Районната прокуратура в Габрово повдигна обвинение на тримата задържани за побой над продавач в магазин. Протест в подкрепа на бития продавач породи напрежение в града, като по думите на вице-премиера Красимир Каракачанов ситуацията вече е овладяна. Започва проверка за имотите на депутата от БСП Крум Зарков. Върховната касационна прокуратура е възложила да се провери произходът на средствата за придобиване на недвижими имоти на значителна стойност от Зарков. Европейският съюз даде на Великобритания нова отсрочка на Брекзит до 31 октомври. Председателят на съвета Доналд Туск съобщи, че лидерите са се обединили около позицията, че до посочената дата Обединеното кралство може да напусне блока с споразумение и да изчисти всички спорни точки. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.